Димитър Сяров. Големите победи не са щастлива случайност, а резултат от сериозна подготовка. Тук съм, за да покажа, че съм по-подготвен и да накарам противника си да съжалява, че е приел този мач с мен. Тренирам в Питбул Букидо, занимавам се от 15 години с бойни спортове, започнах с борба, бокс, след това реших ММА. Това ще ми е първия матч професионален, тренирам доста здраво за този матч, дълго време чакам трон. Всеки път, когато влизам в клетката, си казвам, че излизам да направя това, което трябва и да опитам да нокаутирам противника. И винаги ми правя. Сигурен съм, че това ще е първата от многото победи на професионалния ниво. Боец наистината от мен и моята агресия и силните ми за разсъждение. Обикновено като гледам клетката, мачовете на приключват за 15-20 секунди с нон-стоп отбори, мисля не да бъде така. За противника си малко знам, но ме интересува да се бъде предвиден. В клетката Владислав Кънчев. В категорията 77 кг в синият ъгъл от Анаконда Сливен с победа в последният си ММА двубой, изключително атрактивен боец в стойка Димитър Сяров. И неговият противник в червеният ъгъл от Питбул в Букидо без загуба. С 11 поредни победи в аматьорски ММА състезания, повечето от победите с нокаут още в първите минути на двубоя. Владислав Кънчев.
Даже пишат в мрежа. Дами и господа, както пише във визитката му, с технически нокаут победител в тази среща Владислав Кънчев! Уважаема публика, още веднъж аплодисменти за победителя. Владиславе, имаше нещо за казване. Много съм доволен от тази победа. Надявам се да сте се зарадвали. И ще продължавам така да наплатирам хората. Дори не се е изплатил. Владислав Кънчев.